потребители на VBOX 7. Днес ще говоря за една доста важна тема. Няма да правя геймплей или нищо. Да, темата днес е Finax, Кридел и Gravity Free. Значи, в този клип няма да взимам никаква страна. Мисля, че започна Finax първо. Нищо не казвам, нали? Finax първи направи клипа. После Кридел му се вбеси и после Gravity Free направи някакъв клип и всичко стана във V-Box. Значи, почнаха да се карат и почнаха да дават тези клипове в тема игри. На Gravity Free го оставяме, защото неговия клип наистина има геймплей. Обаче, хора, аз не съм геймър, аз не съм правил много геймплей клипове. Моите клипове въобще не се гледат, вашите се гледат. Окей, това го разбирам. Айде да спрем да се караме за някакви пустоти. V-Box са го направили това всичкото за нас. Вижте, топ 40. Вижте, топ 100 на всички времена. Моя топ 100, топ 20 история, топ 15 в момента. Има топ 40 авторски, всякакви неща. Емил Николов, Емил Конрад, всички правят клипове нови. Има топ 40 БГ музика, с всякакви яки песни на 100 кила, няма значение, просто много яки песни. И това, което направиха за нас, за всичките геймъри в този V-Box, ето, геймплей игри. Ето, тук това сме ние това правиме и затова сме тук. Аре да спреме да правим всякакви неща и да се караме, защото V-Box са го направили това за нас, аре да не ги разочароваме. Да продължим да си правим геймплей на Finax и на Кридел и на Gravity Free, да не им пука. Така, в този случай за мен абсолютно никой не е прав. Колкото и е да ме хейтнат, все ми едно. Просто в случая никой не е прав. Ето, от отдавна съм си говорил с Finax. Finax ми е добър приятел. Кридел толкова не съм го гледал, не сме си говорили. Обаче и Кридел е пич, и Finax е пич, и Gravity Free е пич. Всички въобще дето казват, дето правят клипове с такива. Така че, аре да спрем да се караме за простоти. Искате ли? Семино, със сигурно ще има някакви килтри. Не, Кридел е прав, не, Finax е прав. Мен това изобщо не ми пука. За мен в този случай никой не е прав. Единия резери, другия резери, третия и така. Така че моля ви да спреме да се караме, аз съм фен на всички. Така че искам да продължите да си правите яките клипове, не да се карате за някакви простоти. И затова съжалявам. Довиждане от мен.